в паниката, когато се запалва към свои съграждани от същата група Емил Филипов и Георги Митрев, и двамата на по 26-27 години по неофициална информация, които също с костюмите станчинарски, които са лесно запалими, избухнаха в пламъци. Закарани се веднага в спешна помощ. Единодушното решение на организаторите на станчинарските игри кметство Петрич беше игрите да прекъснат, въпреки различните мнения, които бяха изразявани от участниците в игрите, от ръководителите. Игрите бяха прекъснати веднага след нелепият инцидент. Искам да помоля за малко търпение, тъй като един неприятен инцидент, за съжаление нямаме проблем. Да изчака публиката и другите групи да решим дали ще продължим игрите или ще ги прекъснем. Много моля за около 5 минути търпение. Уважаеми зрители, телевизия БАТ си излъчва този неприятен запис не с идеята да търси някакви дивиденти или сензации, а с единствената умисъл и цел да се вземе поука, както от страна на организаторите на станчинарските игри, така и от страна на самите участници. Защото живота на 3 души днес беше застрашен. Искрено се надяваме, че Асен Методиев, Емил Филипов и Георги Митрев, тримата са семейни, имат деца, ще се завърнат по домовете си живи и здрави след лечението в Пирогов, защото бяха транспортирани час след инцидента за клиниката по токсикология. Тук е момента да кажа, че наградата парична, която беше обявена от собствениците на телевизия БАТ в размер на 1500 лева, по 500 лева на трите групи, които трябваше да се класират на първите 3 места, ще бъде предоставена за лечението на пострадалите участници в станчинарските игри. Решението на семейство Бацанови е категорично и е продиктувано от факта, че всеки един би могъл да бъде на тяхното място и чисто човешкото измерение в поведенията и действията ни трябва да води именно в тази посока. От община Петрич като организатор на станчинарските игри също обещаха съдействие на всякакво ниво, за да се оправят Асен, Емил и Георги Митрев. Те са с 60% изгаряния. Нашият екип се срещна веднага след като те тръгнаха за болница Пирогов и с доктор Орлин Кючуков, който ги прие в отделението по хирургия. Продължаваме да следим темата. По-късно в предаването ни тази вечер ще чуете коментарите на хората, които бяха в непосредствена близост до пострадалите участници. Какво е мнението им за инцидента, къде редовия гражданин и участник в станчинарските групи търси причините за допускането на същия този инцидент. В предаването също след минути ще имате възможност да чуете и официалната позиция на община Петрич, изразена от лицето, което беше ангажирано с организацията на станчинарските игри, а именно началник управление култура господин Методи Бисерков. Какво каза той, защо в хода на това издание, а и на предишните, не си спомням, не е имало екипа на пожарната, екип на спешна помощ, какви са отговорите, които той дава чрез телевизия БАЦ до всички участници в станчинарските игри. Гледайте и още веднъж казвам, че парите, които собствениците на телевизия БАЦ определиха като парични награди за класираните на първите 3 места групи по 500 лева или общата сума от 1500 лева ще бъде предоставена на семействата на пострадалите днес са момчета, за да бъде ефективно тяхното лечение и да можем да сме съпричастни с болката, която те изживяват от днешният наистина неприятен инцидент. Гледайте! Само знаят да крадат. Плащаме всичко. А плащаме всичко. И от пенсионерите взимат пари. Доктор Кючуков, в какво състояние бяха прияти 3 участници в станчинарските игри?
И тримата са прияти с изгаряне от втора, трета А степен и площ около 60% от кожата. И тъй като в последствие се очаква по-тежки усложнения при изгарянията, затова трябва да бъдат транспортирани в клиниката по изгаряне в Пирогов. Освен това, според нашата прочута здравна каса, периферните болници нямат право да лекуват такива изгаряния. И не можем да ги лекуваме тук по никакъв начин. Няма пътека, няма никакъв начин на лечение в тази болница. Има ли опасност за живота? Не чак толкова голям. Както винаги има опасност при тези травми, защото не се знае какви усложнения биха могли да се получат. Но това са управими неща. Не е нещо страшно, изгарянето не е тежко, по-голяма е площта, но ще се справят. Оговорено ли е всичко с болница Пирогов? Да, оговорено е с клиниката по изгаряне, ще ги приемат. Състоянието на Емил е, слава на Бога, горе-долу добре, според моите преценки. Какво ви каза като близък човек? Той просто се тресеше момченцето и му каза, викам, Луичо, не се притеснявай, няма какво, викам, ти не си много зле, викам, ти си един от най-добрите, които сега след малко, може би след час-два да си го вземем вкъщи. Да си го вземем. Разказа ли ви дали е видял нещо? Абсолютно не се интересувах, аз понеже не бях на сцената не съм бил. А по моя преценка да бъда първо извинен към към градския съвет, тук деца, трябваше да имат те при всяка една година, при всяко едно такова, те трябва да имат една линейка, двама души доктори, за да имат дежурни. Значи това, аз откак помня, сигурно аз съм на 60 години, аз не помня един ден да е имала при една година такова да има нещо, линейка, такива пожарна задължително да има, по закон Божие. Обаче... Какво обяснение имате? За първи път се случва такова нещо, да се запали? Първи път го виждам в Петрич. Аз съм на 60 години, за първ път виждам в Петрич да се случи това нещо. И как стана, мен просто ми е чудно. Аз бех вкъщи, обажда ми се внук ми, вика, дедо, вика, тръгни веднага, вика, за болницата, поне теб те познават всички, вика. Поне ти си кръводарител, вика, в Петрич. Така и така, вика. Отидох аз. Много си извинявам, това е много нелеп инцидент. Това до сега не се е случило в Петрич. Първото, което не ми харесва, лично говоря от мое име, не говоря от множеството, дето е, не ми харесва организацията. Път няма за групите да се качват. Където играят групите, също много хора пречат. Второ, не знаем от петришкото население зад групите какво може да прави някой. Понеже ние носиме запалими вещества. И кожата каква е? Парцалите какви са? Не са ли запалими? Второто, което е? Третото, което е? Предлагам да няма никаква класация. Парите от кметството, които са определени за групите, да се дадат на тримата момчета, които са пострадали и ако трябва да се съдейства от кметството, да се пратят от София да се лекуват. Те са млади момчета, имат семейство, двамата са по 25-6, един е на 40. Имат семейства, не са осигурени. Вие видяхте ли нещо? Как се случи? Аз бях отзад, просто видях пламъците и оттам дойдох тук, те вече горяха. След това ги закарах надолу. Да, свалихме ги, питам ги какво става, какво е станало, те не знаят къде се намират. Психически не са на място къде се намират. Затова, много ви се моля, ако трябва кметството да съдейства, те момчета да се излекуват. Това е направено да се направи нещо общо за общината, да е весело, приятно. В един момент излиза злополука. Са ли виновни и самите групи за това? Не казвам, че не са виновни. И те са виновни, но самото и население в Петрич не разбира от дума. И няма методи. Толкова години е начало на културната дирекция. Толкова години е. Аз групи правя, да не кажа голяма дума, от 20 години, от 15-16 години ще се занимавам с това нещо. Много години сме говорили за едно и също. Специално аз съм предлагал организацията да е добра. Нямаме организация. Безопасността не е осигурена нито на населението, нито на групите. Защо? Ние цяла вечер шетаме по кварталите.
Някой на здраве пине малко, в другата къща пине малко. Той се настройва. Да, и той в ръката има някакво оръжие. Било вила. Това е хладнокръвно, това може да убие човек. Било сабия железна. Нали? Това е хладнокръвно. Той леко да се завърте, той има на главата, не вижда наляво надесно, той вида като конска пата, само напред гледа. Като се завърне и леко го удари на някой. И населението е между тях, ние не може да се качиме. Какво става? Става ли инцидента? Кютеците и така нататък. Става омразията между, да не кажа малцинството, между хората. Между хората става омразия. Моля. Ама другите се радат да батят. Няма никой да играе. Сега? Никой няма да играе. Дама да се каже, нали има си... Чакай малко. Добре, нали, взимайте този микрофон и казвайте така. Спира се и няма да има групи. Кой, че няма да се играе? Той да отида, ама нашата група си 200 човека си бегаха. Допреждава ги, ама виж да излиза. Ама нека си играят, бе! Кой ти ги оценя? Няма никой да снима. Утре сте фърлили за тая игра, за всичката подготовка, за да може да излезете и да си изиграете играта. Какво трябва да се направи според вас този? Аз предлагам дори и да няма жури, да няма награди, но децата да си изиграят играта. Просто да покажат това, което са направили и този труд. Ето вижте. Кой го реши? Извините, тъй като младежите са в по-тежко състояние, не е желателно да продължаваме с игрите, за което се извиняваме и съжаляваме много, но по-добре е да не продължаваме с игрите, така решихме, заедно с и журито. Вашето мнение? Така че игрите се прекратяват. Значи, моето мнение е, ако игрите се прекратят до момента, това не означава, че не трябва да се даде шанс да излязат. Нека си излезат тия хора. Сега по този начин се получава, това изобщо не е лоялно към цялото общество. Значи тия, които беха първи, минаха, сега за другите не може. Да погледнем от гледна точка на това колко групи са минали до момента. И какви групи са минали. Какви са? И другите? Значи 2 на 1. За кой? Така ли да го правиме сега? Нашите, вашите. Всички са равни, да си минат всичките групи. Няма значение. Ако трябва да се отмени наградния фонд, да отиде примерно с цел за пострадалите, нещо от този род, обаче разберете. Това е престъпление. Това е престъпление към обществеността на този град, към труда на тия деца, към труда на тия хора. Това е престъпление. Знае, че ще го запалят, ще иска ли да излезе? Разберете. Ама не хубаво. Разберете. Има 3 човека, които са на легло и са изгорели. Аз сега, ти като си играл и си с такава ходина, ще смееш ли да играеш и на тебе ще ти пламне носията. Пламването си има органи, които ще установят от какво е станало. То е така. Пламването може е станало от всичко. Полял се с алкохол. Върху този алкохол има кожи, кожите са с нафталин. И ставаш като газова печка. Видях. Ставаш като газова печка. Пак изгореха, ма добре, ти ще смееш ли да играеш след като знаеш, че може и тебе да те изгорят? Чакай сега, вие влагате умисъл, вие едва ли него таксувате това като атентат. Чакай малко. Тук става дума за човешки живот, това става дума. Това става за един човешки живот. Не е казал. Така, този инцидент, дето е станал, дали е станал по този начин, сигурен ли си? Никой не е сигурен в Ти нищо. просто предполагаш. Значи разберете. Ето, аз ви казвам, от мене се наградния фонд отива за тези хора, обаче дайте шанс на другите. Нека се качат, нека си играят. Съгласен ли си с това? Ама утре други ден, като стане с някой друг и ние в дюбчите ще се качаме да играем. Да си правим изявата. На вие, на ние. Ама ти по този начин го правиш. Ти го правиш по този начин. Чакай са. На вие, на ние нема. Чакай малко. Не отивайте. Живееме в България, не живееме в Румъния или в Индия. А сме родени в България. Ние сме една цигани българи. Може да се случи и на българска група. Вие видяхте ли нещо? Не, аз редих моята група от Горга, редих и не видях. Видях пламъците само.
Уважаеми зрители, извънредно от студиото на телевизия БАТ с запис с господин Методи Бисерков, който беше оторизиран от ръководството на община Петрич и изцяло беше ангажиран с организацията на станчинарските игри, с инструктажа, който предварително получиха ръководителите на групи. Преди това отварям скоба и ви напомням, че 3 души пострадаха днес и абсолютен прецедент в историята на станчинарските игри. Те бяха прекъснати след появата на първите 3 групи. Най-тежко пострадалият Асен Методиев има 4 деца и се занимава с строителство, доколкото успя да научи нашият екип, и 3 са транспортирани в болница Пирогов в клиниката по токсикология. Господин Бисерков, никой със сигурност не е очаквал да се случи подобно нещо. Общината като организатор свърши ли си работата? И основателният въпрос в този случай, защо нямаше екип на пожарната и линейка там при организирането на такова масово мероприятие с хиляди участници и хиляди зрители? Вие правилно казахте, бяха проведени няколко работни срещи с ръководители на групи, на които беше утвърден регламент за участие. Последната среща в средата на месец декември беше и с участието на представители на районно управление. На тази среща бе проведен инструктаж на ръководителите на групите. Инструктаж, след който те имаха подписани и разпореждания, за да изпълняват стриктно изискванията за безопасност на придвижване, охраняване на групите. Тоест има това, което с текст сме го уточнили, план за охраняване на мероприятието, взети са мерките, тъй като в района на игрите се проведоха до сградата на кметство Петрич. Ние сме осигурили, имаме пожарогасители, има материали, с които да се окаже веднага първа помощ. Там свидетелите видяха, че бе веднага изваден и пожарогасител, който обаче не можа да влезе в действие, тъй като всичко стана за секунди. Другото, което е в района на болницата сме, те бяха веднага транспортирани с коли до бърза помощ и в този смисъл мисля, че бяха взети мерките, които са необходими при такъв един непредвидим инцидент, тъй като, пак повтарям, групите с тях традиционно провеждаме срещи, уточнени бяха всички изисквания по отношение предвижване на групите, осигуряване на техната охрана, дрехите, маските, които да ползват, многократно сме го заявявали и тази година, пак ще се повторя, бяха уточнени елементите, по които да бъдат оценявани, класирани групите, маските, които трябваше да представят, кожите, с които трябваше да излизат, те трябва да отговарят на определени условия. Това, което е като вметка, мисля, че трябва непременно да споделя, е, че по регламент групите, които участват на станчинарските игри, 13 на брой, многократно сте го отразявали и вие, за което благодаря, тъй като телевизия БАЦ винаги е била един от активните участници и знаете, че тази година, т.е. вие също така като телевизия, имате предвидени и награди за участниците, които са на първо, второ и трето място. На тези работни срещи групите бяха уточнени. Тази група, при която беше инцидента, всъщност изобщо не беше записана за участие. Точно това е, което исках да кажа, накратко, точно ясно. Това е инцидентна група, която нямаше как, тъй като многократно ми бе зададен този въпрос, защо бяха допусната групата. Тъй като ресурсът, с който разполагаме, е ограничен, все пак днес е 1 януари и районно управление имат да покриват целия град. Групата, която беше на самите игри, осигуряваше пространството от градския универсален магазин до сцената. На самата сцена беше концентрирана и основната група от районно управление. Вие мисля, че имате и запис, ще се види много добре как, за което искам да благодаря. Полицията реагира много бързи, започнаха да гасат човека, който се запали. Но това, което трябва да се знае, е, че групата се появи инцидентно. Групата не беше от тези, които са записани. По регламент трябваше до 7 декември да се запишат. Самия ръководител се появи при нас като жури, като заяви, че те са вече наред, т.е. успели са да стигнат пред самата сцена и варианта да тръгнем, да ги гониме, да ги бутаме, не беше удачен. И в този смисъл се реши да бъде допусната групата,
но това в никой случай не омаловажава факта, който се случи. Не трябваше ли, господин Бисерков, да има авторизирано лице, което да отговаря за самото подреждане на групите? Защото рядко има група, която е с под 50 участника, да не говоря, че повечето групи са с над 100. И е изключено да се помисли, т.е. в сферата на добрите пожелания, че групите сами ще се подредят както трябва и ето такива самонастанили се групи, които решават, че ще прередят групите, които са записани за участие. Значи, подредбата ние традиционно, т.е. многократно сме правили всичките възможни варианти за подреждане, с тегляне на жреби, коя група след коя да излиза, с хора, които да ги подреждат, насочват и съответно да се появява групата на сцената. Категорично обаче трябва да кажа, че самите групи тази година заявиха, че не желаят да има подредба на излизане. Реда ще бъде в момента, в който те дойдат и така се бяха и подредили. Всъщност, когато се случи този неприятен инцидент, зад групата имаше още 5 или 6 групи. Бяха Дълбошница, бяха 182 на Николай Даров групата, Виздовската група беше наредена, Шарон следваха, т.е. групите сами имаха организацията и се бяха подредили. Просто невъзможно в този момент е да се отстрани група, която се самонастанява. Господин Бисерков, когато правихме записи многократно в аванс към изданието на Станчинарските игри, вие неколкократно заявявахте пред нашата камера, че най-сериозните притеснения и на ръководителите и на вас е точно осигуряването на обществения ред, безопасността. Тогава хората, които ние днес записахме, казаха, че по отношение на безопасността се търпят сериозни критики. Споделена ли ще бъде отговорността между полицията, между общината или ще бъде отговорност на никой? Никой няма да прехвърли отговорност за нищо. Въпросът е, че тези игри традиционно се организират по начин, който основно следва изискванията и... Отигран през годините имате предвид, но... Вариант, при който групите, тъй като те обикалят кварталите, и е невъзможно да заявят точен час, в който ще се появят. Както се видя и днес, бяхме обявили 11 часа за начален час. Първата група се качи на сцената в 11:30, за което благодаря тук на ръководител Иван Георгиев, тъй като той отново беше точен и стриктен. Разбира се, това, което може да бъде отправено като критика, следва да бъде направено. Че не е имало достатъчно място самите групи да се придвижват по-безопасно. Групите наистина всяка година са притеснявани и аз ги разбирам и съм съгласен с тяхното мнение. Те не могат да минат между публиката. Дават като пример абитуриентските балове, които се организират много по-добре и абитуриентите имат достатъчно място да се придвижат, докато станчинарските групи някакси се сливат с хилядите зрители, които са там. Просто публиката не остава наистина възможност на групите да се... Имаше заграждения тази година отново, бяхме оградили и сцената, подхода към сцената беше оформен, за да могат да влизат групите. Но на самото платно, улично платно, хората беха слезнали при самите групи. Господин Бисерков, дори при организацията на футболни матчове, където пак има струпване на хиляди зрители, задължително е присъствие на пожарна и полиция. Пак се връщам към този въпрос. Общината не трябваше ли да настоява пред тези две институции, полицията, извинете, пожарна и линейка, полицията беше там, да имат свои екипи там, защото инцидентите са районно управление имаха изработен план за охраняване на мероприятието. В сградата на кметството имаме достатъчно уреди, с които да осигуриме пожаробезопасността. Наличието на болницата, която е на много кратко разстояние от мястото, където се провеждаха, при положение, че и веднага с кола беха закарани хората в бърза помощ, където получиха и такава. И отново да благодаря тук на хората от Бърза спешен център, които веднага обработиха и, както вие казахте, са изпратени пострадалите момчета. Да разбирам, че не е пропуск според вас в организацията, която сте направили, че не са поканени тези две институции, спешна помощ и пожарната. И най-важното, което искам да кажа, разбира се, е, че ще направим всичко възможно тия момчета, които пострадаха, да получат адекватната помощ
и разбира се, няма да бъдат оставени сами да се спасяват. Това, което може да помогне общината, ще го извърши. Искам да успокоя техните близки, техните роднини, да каже, че ще направим всичко възможно, което е по силите на общината, тези момчета да получат адекватната медицинска помощ, която се надявам и в Пирогов ще получат. Аз извинявам се, че ви прекъсвам, но тук искам да вметна на вниманието на семействата на пострадалите решението на собствениците на телевизия БАЦ, които бяха обявили по 500 лева за групите, които се класират на първите 3 места, е всички тези пари, които бяха отредени за станчинарските игри, да отидат също за лечението на участниците, които пострадаха днес. Т.е. телевизия БАЦ единодушно взе решение, че 1500 лева ще бъдат дарени на момчетата, които се нуждаят от медицинска помощ, за да превъзмогнат тази огромна трагедия. Много благороден жест и заслужават адмирация госпожа Бацанова, господин Бацанов за това тяхно решение, за което каква забележка се взимат от тук насетне, господин Бисерков? Сериозен отпечатък се слага върху една прекрасна традиция. Датата ли ще се сменя? Да не е непосредствено след 31-ви? Да, утре се надявам да успеем да организираме среща с ръководители на групи, съответно и с органите за безопасността, които отговарят. И в най-лошия случай, ако утре не успеят да се организират, тъй като днеска е Василов ден, те ще продължат с празниците най-вероятно. Утре или други ден най-късно да проведем една среща с ръководителите на групите, на която среща да уточниме. Първото, което искам да кажа, тъй като масовия въпрос, който ми задаваха днес, беше не може ли да се преиграят, поне тъй като днес ги прекратяваме игрите, дали могат да бъдат преиграни. Ще събереме с ръководителите, ако те заявят желание за преиграване в най-близкия възможен срок, да преиграеме тези игри, които днес, за съжаление, бяха помрачени от този инцидент и съответно да се вземе решение дали датата 1 януари остава като удачен вариант, или да бъдат преместени по стар стил на 14. Защото има много мнения, които са напълно резонни, че след новогодишната нощ хората употребяват алкохол, кой повече, кой по-малко и не на всички поведението е адекватно точно на 1 януари сутринта. Тъй като все пак сам не мога да взема такова решение, разчитам много на ръководителите на групите. Това, което те предложат, това ще бъде възприето. В никой случай няма да прекъсваме традицията, в никой случай няма да прекратиме провеждането на станчинарските игри. По отношение само на тези забележки, критиката, която... Забележката, която ще основно, си вземе... по отношение на още по-добрата организация, но пак ви казвам, игрите ги организираме, общината поема своята отговорност по отношение на осигуряването на място, където да се играе, да има възможност на публиката да получи максимална гледка към групите, които се изявяват, да има озвучаване и другите неща, които са необходими по осигуряване охраната на реда, да бъдат осигурени. Самата група е тази, която трябва да носи все пак някаква отговорност за това какви хора включват, тъй като многократно сме го коментирали с тях. Всичките няма група, която да не е участвала било в Перник, било в Симитли, било в Раковски или извън България. Организацията на международните фестивали, на които те участват, те много добре знаят с хората, които отиват, и правилата, които трябва да бъдат спазвани. Просто по отношение на самия ден, 1 януари, най-вероятно ще бъде взето някакво решение. И пак да кажа, предстои една в най-кратки срокове, утре или други ден, среща с ръководителите, за да може да решиме дали ще има и преиграване на игрите и да пожелая, просто искам Господ да помогне на тези 3 момчета, дано да нямат някакви сериозни последици за своето здраве. Единия го познавам добре. Асен е човек, който над 30 години се занимава с организирането на група. Който за съжаление е най-сериозно пострадалия. Познаваме се, говорили сме много с него на тази тема. Наистина, това е за съжаление така наречения непредвидим инцидент, когато след който обаче следват много изводи, разбира се. И много неща, които трябва да се коригират. Това, което мога да кажа, общината ще помогне на тези хора, а и да благодаря отново и на госпожа Бацанов, господин Бацанов, че постъпва толкова благородно и наградния фонд, който бяха предвидили, го дават за лечението на момчетата.
Уважаеми зрители, това е отговорът на институцията, която организира години наред станчинарските игри в Петрич. Въпросителните остават много, гледните точки също. Единственото, за което ще се молим всички като хора, заради чисто човешкото отношение, да се оправят трите момчета, които с огромно желание, със сигурност са се включили в станчинарските игри, за да доставят удоволствие, радост на своите семейства и на всички жители и гости на община Петрич. Продължаваме да следим темата и утре. Дали игрите ще останат на 1 януари за следващата година, дали тази годишното издание ще се преиграва, отговорите очаквайте в новините ни през следващите няколко дни.